Симоне Ионин, любиш ли ме? Извънредна беседа, държана от учителя на 12 юли 1920 година, Сливен. Учителят беше поздравен от всички присъствуващи за имения му ден с хора на Сливенското братство. В разговор, между другото, каза: Допотопните дървета са били високи до 600-800 метра и в диаметър до 100-150 метра. Хората са били високи до 20-30 метра. Животните са били грамадни чудовища. Едно от тях за един месец би опустошило цялата зеленина на Сливенската околност. Борбата тогава е била ужасна между человеците и животните, затова хората са се криили в пещерите. По-подир борбата е била между големите и малките человеци. Големите са били добри, малките са били лоши, зли. Учителят прочете Евангелие от Йоанна, 21 глава. Говори върху стих 17. Стих 15. Симоне Ионин, любиш ли ме повече от тия? Ей, Господи, ти знаеш, че те обичам. Паси агънцата ми. Стих 16. Симоне Ионин, любиш ли ме? Ей, Господи, ти знаеш, че те обичам. Паси овците ми. Стих 17. Симоне Ионин, обичаш ли ме? Господи, ти всичко знаеш. Ти знаеш, че те обичам. Паси овците ми. Христос казва три пъти: Симоне Ионин, обичаш ли ме? В живота има неща, които са необходими, без които животът не може да се развие. Те са като законите. Има неща временни и преходни. Мисъл, която искаме да остане в нас, ще я приведа с един пример. Вземате една семка от плодно дърво, за да я посеете. Необходими са условия. Първо почвата, за да се скрие семката. Тук сега са необходими три елемента – топлина, светлина, влага. Топлината съответствува на любовта. Светлината съответствува на истината. Влагата съответствува на живота. Христос запитва Петър три пъти: обичаш ли ме? Това е поради трикратното отричание на Петра от Христа и затова сега Христос три пъти пита Петър: обичаш ли ме? Тоест, научи ли си урока? Христос навежда Петър на една мисъл. Когато беше млад, сам се опасваше и ходеше където щеше, но като остарееш, ще простреш ръце и друг ще те води, където ти не щеш. Кога човек остарява? Когато вземе да събира багаж, ризи, кащи, турби и прочие. Като турне тая голяма раница на гърба и ще клекне, ще се спре. Ние желаем неща, които не са ни нужни, те ни спъват в пътя към Бога. Ние още живеем със своите стари разбирания и чувствования. И религиозният човек има в живота си още стари мисли и желания. Духовният човек трябва да впрегне всички свои мисли и желания в работа. Българинът държи в смес всички свои животни и сутрин, когато ще излиза, те му изявяват всички свои желания. Той има неща, които може би ще му потребват на 10 години един път. Човек трябва да бъде нито много натоварен, нито малко натоварен. Когато духне вятър, комарите не са господари на положението си, а когато е тихо, те са господари и нападат.
Когато човек е натоварен, трябва при преминаване на блато да хвърли раницата си, иначе ще се удави, ще потъне. И сега вие се подвизавате, ще има хора да ви казват. Видели ли сте Господа? Ходили ли сте на оня свят? Баща, син и магарето им тръгнали на път. Вървят свободно и тримата. Хората им се присмели, че не са се качили на магарето. Тогава бащата се качил. Бащата яздел, синът вървял. Някои хора им се присмели, че бащата яздел, а малкият син ходел. Променят се. Синът яздел, а старият баща ходел. Други хора им се пак присмели, защо не използват и двамата магарето. Качили се двамата. Пак им се присмели, че двама души яздили на едно малко добиче. Тогава двамата взели магарето и го носили. От тук се вижда, че на света не може да се угоди. Не слушайте никого. Затова пък подир едно магаре двама души не трябва да вървят. Магарето вземете като емблема на нисшия ум на човека. Трябва да се обръща внимание на най-дребните неща в живота. А. Много да си умен, да разбираш състава на малките величини. Г. Малките величини образуват големите величини. А. Идейните и умните водят. Р. Каква трябва да бъде една велика мисъл? Е. Многоточие. Някой ти казва магаре. Разбери тълкованието на тая дума и не ще се обидиш. Христос пита Петър 3 пъти, защото любовта му бе малка. Любовта не познава страха. Тоя свят не може без жертви. Непременно ще ги има. По-голям тиранин от смъртта няма. Заболява ти детето, умира. Хората казват, Господ да го прости. Разтълкуване. Значи Господ има ли любов в тебе да го прости? Господ в него живее. Христос казва на Петър, кога остарееш? То е, защото Петър прегреши, като се отказа от Христос. Плачът му не го спаси и трябваше да пострада. Не бе готов да принесе себе си жертва за Христа. И ние трябва да принасяме жертва само за Господа. Майката дава жертва за децата си и тя чрез тях се благославя. Писателят пише книги, за да го хвалят всички хора чрез вестниците. Земеделецът се е и като продаде, доволен е. Всички, които се подвизавате в духовния път, трябва у вас да дойде Божественият дух, иначе сте загубени. Без него вие не може да работите. С жертвите, които правите за Господа, има ускорение на процеса за еволюцията. Дървата, които изгорихте нощес, ускориха процеса си за развитие със 100 години. Гниенето е тежък процес. Казахме, първото нещо е истината. Пламък, божественият пламък, това е любовта. Като отидем при Господа, обръщай се на всички страни и се стопли. Казваш, ох, как се стоплих! О, кръга намерих, той е правият път. Докато човек охка, в него има живот. Та първото нещо в живота е истината. Тя ни оформява. Любовта е подтик в живота. Човек с нея живее в хармония с всички в живота, с животните, с растенията, с хората.
Това, което те подтиква да обичаш всички еднакво, това е божествената любов. Тя различие не допуска, не познава. Духът, когато дойде в нас, ни подтиква по същия начин. Трябва оформяване. Днес облачното време показва, че у вас религиозните възгледи не са оформени. Божественият път няма стълкновение. Някои мислят, че като влязат в религиозния път, ще станат богати. Други ще станат сиромаси. И едното, и другото е лъжа. Човек не е сиромах. Само очите му аз оценявам на 100 милиона английски лири. Езика му на 10 милиона английски лири. Но само на 30 милиона. Човешките ръце на 1000 милиона. Или всичко има човек 1140 милиона английски лири стерлинги. Един добър музикант със своите пръсти като свири ще спечели в една вечер 50 хиляди. И други подобни примери ни приведе учителят, за да ни покаже колко безценен е човекът, какви несметни богатства притежава. Затова хората трябва да мислим, че сме богати. Сега, като ви говоря, виждате, че там, към изток, небето се просветлява. Това показва, че това, що ви говоря, е вярно. Нощта с дъждът си валя. Аз искам Господ един път да ме поръси, отколкото 1000 попа да ме ръсят. Като вали дъждът, хората се скрият в мушами, под чадъри и прочие и казват: друг път не отивам вече на такава разходка. Дъждът е емблема на божествения живот. Една капка от него, от дъжда, от 9 март до 9 септември е равна на една английска лира, равно на 20 лева златни. Всяка капка носи магнетизъм в голямо количество. В май, юни, юли простудяване не става. През тия месеци, като вали дъжд, облечете си стари дрехи, излезте вън на дъжда да ви окъпе. Нощта с вие събрахте магнетизъм за цяла година. За да докажем, че обичаме Господ, трябва да се интересуваме от всичко в природата. Сега да останат във вас тия три неща – светлината, топлината, влагата. Те са необходими за растенията. Истината, любовта, божественият живот са необходими за целовешкия живот. Като сте омърлушени, спрете се, помислете за Бога, обърнете се към Него, вложете истината, любовта и божествения живот и ще получите живота, божествения живот. В този момент през дебелите черни облаци изгря в миг слънцето. Часът е 10 часа и 25 минути преди пладне. За Бога не можем да говорим, ако не го любим. Да любим, значи да влезем във връзка с това, което любим. Всички трябва да бъдете млади. Старостта е нещо привидно. То е само дрехата, която носим. Дрехата е остаряла. Душата укрепва. Тя никога не остарява, винаги става по-мощна. Сърцето се облагородява, умът се освежава. В света е влязла вече новата любов и тя действува в света много добре. Хората, които не разбират тая любов, са като оная булка, на която събличат старата дреха и я обличат с новата. Хората се плашат, като ги събличат в любовта и страдат. Щом започнат вашите страдания, ще казвате: любовта е дошла и ви съблича, за да ви облече. Петър казва на Христа: обичам те. А Христос го пита: любиш ли ме? Любовта действа във всичко. Обичта
пази всичко. И сега аз ви желая да любите и да получите всичко и да имате обичта, за да пазите всичко. 10 часа и 30 минути преди пладне. И с разговора след беседата. В природата трябва да изучавате законите теоретически. Така, както кога ще тъчете, трябва да знаете кросната, нищилки, ватали и прочие. Как да познаем Бога? Той е тих, спокоен в нас и ни говори, а противното е друг един глас в нас, който ни смущава, дава ни съмнение и прочие. С вяра ни говори Азът. Той е божественото в нас. Майката обича детето си и иска да го поправи. Обича тя детето, но то не се поправя. То е, защото детето не люби майка си. Трябва взаимно да се любят и тогава само може да се поправи детето. То почва с мъдростта да мисли и да разсъждава кое е добро и него да прави на майка си. Когато всичко се вълнува, Господ стои горе спокоен. Разболееш се, повикай не веднага лекар, а почакай, за да ти се определи кой лекар да повикаш. То ще бъде асистентът на Господа. Господ е една величина безгранична. Щом определиш какво нещо е Господ, той вече не съществува за тебе. Ти може Бога в един момент да го познаеш, и то само в любовта. Бога, за да познаеш, трябва да го любиш. Човека, за да любиш, трябва да го познаваш. Докато Бог живее в нас, всички хора ни обичат, иначе ни напускат. Без Бога може пак да ни обичат, но като сухи дърва ще ни обичат. Трябва да се вслушваме тихо, спокойно. Да се спрем и тогава ще избегнем заблужденията. Най-първо трябва да си създадем мисълта хубаво да свършим работата. Сметка за време да не държим. Господ ще ни даде условията да я свършим по-скоро. Сега трябват общи усилия, за да се подобри положението във всяко отношение. Ето, погледнете как са сечени дървата. И вие смятате ли, че той е човек, който така лошо сече дърветата, ще си промени характера в обществото? Не, трябва време за това. 12 часа на пладне. Малка екскурзия до източната височина с учителя. Завръщане в 12 часа и 15 минути. Духът още не е слязал в своята пълнота на земята. Затова и хората се молят да слезе духът в пълнота. Мисълта е най-висшето на земята, а най-низшето в духовния свят. Мисълта в духовния свят е пипане. Интуицията е по-висша от мисълта. На земята има да се развият още чувства, интуицията, а седмото чувство е божествено, на духа. И тогава ще преминем в другия свят. Ясновидството е шесто чувство, то е зрението на астралното поле. Предчувствието е астрално пипане. Зрение има и в умственото поле, причинното поле. Имаме по 7 чувства за всеки от 7 тях свята или всичко 49 чувства. Ъгълът на светлината в окото на ясновидеца е обърнат нагоре. Центърът на интуицията е всред и над челото. Центърът на ясновидството е отстрани и над челото. Центърът на духа е между веждите. Бялото и черното братство са работили до едно време заедно, а после в човешката еволюция, в развоя ѝ, се разединяват и сега работят едно срещу друго. Те, черното братство, имат големи знания, но като живеят в тъмнината,
постепенно губят от своите знания и ще слязат в дъното на конуса. Черното братство се меси и в най-дребните работи. Разказва учителят пример с един приятел, който при пътуването си с трена трябвало да се види през прозореца при самото движение с някои познати селяци, които ще го чакат на нивата си, гдето работили. Служители от черните братства го отвлекли да си вземе плодове от кошницата си и докато ги вземе, тренът преминал край нивата. Има голяма гордост и в ония, които имат ясновидство. Такива стечения на времето ще загубят дарбата си. При увеличаването на дарбата на ясновидеца е лош признак. Разказва примера с оня дух в Шумен, който го преследвал дълги години, 10 години и с който се разговарял. Съветвал го, че го чака велико бъдеще, ако бъде добър и живее в светлина, че нищо не е в състояние да му направи, че той служи на чужди интереси и прочие. И тоя дух, който бил в астрално тяло и го преследвал 10 години, се отдалечил от съзнанието, че не ще добие нещо добро и вече не се явил тоя дух. На такива духове се помага със съвети, като им се въздействува. Те обикновено се привличат към някоя наша слабост. Щом премахнем слабостта, и той ще си отиде. С наше някое добро качество привличаме един добър дух и той ни помага. Като унищожим това си качество, той ще си отиде и ще ни остави. На добрите духове ще се молим. Те са по-висши от нас, а на лошите духове ще заповядваме. С нас постъпват хората и духовете така, както ние постъпваме с Господа, с Бога. Христос казва: любете враговете си, а то е, че Христос казва: и аз ще ви любя. Когато ръцете са вплетени една в друга, то умът и сърцето са в разногласие. Да се възпитава едно дете, значи умът и сърцето му да се възпитават в хармония. Ако не може да се достигне добър резултат, ще употребяваме разни средства. Разказва примера с майката, детето и кратуната. Детето яло захарта, все си взимало от кратуната. Майката турила два рака в нея, детето бръкнало, раците го ощипали и вече не бъркало. Като пострадаме от своята постъпка, ще се оправим. Детето се възпитава правилно и успешно само по новите методи. Да посее семка от плод, да израсте посятата семка, да отглежда порасналото растение, да цъфне отгледаното дърво, да завърже плод цъфналото дърво. И тогава само ще дойде ден да се радва от плода си. Малкото дете се затваря в тъмна стая и по малко светлина да се пуска и се почва с метода на възпитанието с съвети за развиване на съзнанието. Извънредна беседа, държана от учителя на 12 юли 1920 г. Сливен.